полицаите и пожарникарите заплашиха с масово напускане. Синдикатите от сектор сигурност не приемат пенсионната реформа, която беше предложена от социалния министър Ивайло Калфин. Според нея възрастта за пенсиониране за тях ще нараства плавно. Тоест, служителите под пагон вече ще се пенсионират на 55, а не на 50 години, както беше досега. Заместник председателя на БСП е при нас в студиото, Янаки Стоилов. Добър вечер, господин Стоилов. Добър вечер. Подкрепяте ли вашия доскорошен съпартиец, министър Калфин, в решението му да вдигне възрастта за пенсиониране на служителите от сектор сигурност? Започна с тази тема, защото наистина се очаква това, доста отставки. Това, че някой се сменя често партиите, не го прави съпартиец. Той писа, че в предишното управление на тройната коалиция не е бил представител на БСП. И всъщност това беше част от проблемите ни в предишното управление. Вярно, при доста различни условия, когато ние нямахме мнозинство и тогава се реши да се направи политико-експертно правителство. Формулата беше правилна, нейната реализация в много отношения е проблематична. Ние имаме свои виждания по пенсионната реформа и това, което не е само предложение, което се обсъжда в студията, а е внесено като законопроект, е да се даде възможност за гъвкаво пенсиониране на хората, на които не достигат 2 години трудов стаж или възраст. Т.е. да се прояви една много по-голяма чувствителност на тази система, а покачването на възрастта може да настъпи едва когато в България трайно се констатира увеличаване на средната продължителност на живота. Иначе обещанията, вярвате ли, че това така предстои в близко бъдеще? Ако не предстои, не може да се увеличава възрастта, нали? Защото много хора умират преди да започнат да получават пенсия, а обещанията как някъде около 2027 и 8 година техните пенсии ще станат много по-високи. 2029-та министър Калфин каза, че трябва да скочи пенсията до 1300 лева. Да, сега това ли обявявате за популизъм? Вие смятате ли, че след повече от 20 години в значителната си част на икономически упадък и на стагнация в доходите, хората могат лесно да повярват на такива неща. Преди да се види как страната започва икономически да се възстановява и как доходите плавно нарастват, за да може да се очаква, че ще се увеличават и пенсиите и наистина дохода на заместване, както се казва, да достигне 60-70%. Смятате ли, че са грешни мерките, които предлага министър Калфин? Ще застанете ли зад синдикатите? Той предлага много мерки. И ако ние от тези 15-20 мерки, можем да намерим 3-4, които се споделят, но въпросът е дали цялостният модел води към решаване на проблемите. След като за първи път се обяви създаване даже на Министерство не само на социалната, на демографската политика, мисля, че това са сериозни въпроси, на които предлаганата реформа не дава достатъчно убедителни отговори. Сега, по отношение на хората, които са първа категория труд, това също е проблем. Да може след определен период на трудов стаж, тук се иска и въвеждане на възраст, но пак казвам, важи общия принцип, че увеличаването на възрастта трябва да бъде обвързано с други обстоятелства, които в момента не са настъпили. Вие като опозиция ще подкрепите ли синдикатите от сектор сигурност? Това е което ви питам, тъй като те заплашиха с масови оставки. Сега ние по оставките могат да ги подадат те, не ние. И в момента забелязваме, че в армията, аз давам конкретен пример, тъй като и тази тема беше актуална преди няколко дни, има около 2500-3000 незаети щатове, както за войници, така и за офицери. И една от причините за ускореното напускане е тази несигурност, така че хората, които сега могат да се пенсионират при изискуемия трудов стаж, да получат няколко заплати при пенсионирането, изглежда не са сигурни, че тези вече достигнати права ще бъдат запазени в следващите 1-2 години. И мисля, че наред с липсата на мотивация, защото, нали, знаете, че вече все по-малко хора отиват в тези структури, водени от чувството за патриотизъм, за влечение към дадена професия, те търсят определена професионална и социална реализация, която с част от предложението се разколебава. Минаваме на промените в здравната реформа, за да ни кажете каква е позицията на БСП и подкрепи ли министър Москов с действията за обединяване на държавните болници, например. Ще подкрепите ли този или онзи? Каква реформа? Като в момента това, което е реформа, в сигурност се изразява
с продължаване на неясното разпределение на публичните средства между все повече болници, с формирането на листи на чакащите, с разделянето на лечението в няколко пакета. Нека здравния министър, и като питате кой каква реформа подкрепя, питайте го него или застъпниците на тази реформа, как става така, че едни и същи ключови хора в управлението на здравеопазването, било то на пост като заместник министър или ръководители в Националната здравна каса, през по-голямата част от този период стоят на високи позиции, партиите се сменят, а те се остават. Това означава, че те обслужват едни и същи икономически интереси. Вие знаете ли, че много от хората, които се занимават с бизнес, напоследък се ориентират към навлизане в сектор здравеопазване. Говоря за последните години. Хубаво е да го чувате, нали? Да, защото ви, за като това задавате, ви каним, да, за да ни кажете защо. И тези въпроси да се задават на хората, защото означава, че здравеопазването се е превърнало в една така чисто корпоративна дейност, защото парите за здравеопазване в касата, откакто тя е създадена до сега, т.е. за около 15 години, са увеличени 10 пъти. Да не би здравеопазването на българите се е подобрило дори с 2-3 пъти, защото наистина това е скъпо струваща дейност. Главното внимание е към закупуване на скъпо струваща техника, такава наистина е необходима в определени мащаби, но там, където вървят поръчките за ремонти, за техника, а не за реални дейности, защото здравеопазването е преди всичко високо квалифицирана дейност, от която в едната страна стои диагностика, от другата лечение. А това изисква преди всичко мотивирани, квалифицирани специалисти и, разбира се, осигуряването на достъп на повече хора. Парите за здравеопазване в периферията на страната, да кажа, са неколкократно по-малки, отколкото се консумират от тези лечебни заведения. Може ли да има дори конкуренция, защото нали, сега не управляват някакви реформатори, пазарници? Има ли нормална икономика, при която за една и съща дейност в държавните общинските болници примерно се заплаща 100 лева, а в частните се заплащат тези 100 лева, които те се вземат от касата, плюс това, с което се бърка в джоба на пациентите? Това не е здравната реформа, така че тя, ако така продължава, според мен ударите върху здравето на българите ще бъдат още по-големи. Добре, влязахте в ролята на опозиция. Сега виждам вече доста голямо съживяване тук в студиото. Ни чуда се защо не го виждам в парламента обаче, но за темата след малко. Мисля, че и в парламента може да видите, ако сте гледали темите за дълга, ако сте гледали темата как се отмени един текст от закона за приватизацията, за да могат тези, които не са си изпълнили задълженията към държавата, да спрат да плащат тези задължения. Ако сте гледали нашите последователни... Гледаме го и наживо го излучваме включително по цял ден парламента. Така че има интерес и у зрителите доста голям да го гледат. Кажете ни какво се случва в БСП обаче, защото всичко това, което ми казвате в момента, някак си остава на заден план. И само вътрешно партийните скандали блесват пред обществото. Разбира се, от всеки това, което се нарича, дали то е скандал, е друг въпрос, но всичко, което става в църквата, в БСП, на трето или на четвърто място, според мен е най-удобната среда, в която съществуват тези, които оглавяват днешното управление, защото по този начин не се говори наистина за сериозните въпроси, които засягат ежедневието, живота на повечето български граждани. Има ли разцепване в БСП? Има ли групи на влияние в БСП? Сето групи на влияние в БСП има от години, да не би да са възникнали сега от последните седмици. Защото казвате, че в момента има интерес да се отклонява вниманието от основните теми, значи в момента някой има интерес. Аз не бягам от това и даже не обяснявам така процесите в БСП. Виждате ли, че някой има интерес да ги привнесе само отвън, нали? И това да отклони нашето внимание към действията ни за предстоящите местни избори. Вижте, в целия политически живот в България все повече през последните години проникнаха различни икономически интереси, т.е. много неща, които нямат пряко отношение с политиката. И това се отнася не само за националните структури на партиите, но в много отношения то се вижда и по места с местната власт. Нали, наблюдавате какво става, нали, с редица кметове, с процеси в общинските съвети. Години, да. Така. И поради това, че ние не сме направили достатъчно категорична равносметка на периоди, в които БСП участвала в управлението или е вземала определени решения, тези недовършени теми периодично, понякога спонтанно, друг път вероятно не, се появяват и отново подновяват дискусията. Добре, господин Стоилов, колко време ви трябва, за да направите тази равносметка? Аз това го слушам от много дълго време, че има нужда да бъде направена равносметка и да се вземат действия. Защото то се очаква само от БСП.
Защото да, от другите партии това не се очаква. Силна опозиция, нали така? Не само от силна опозиция, имат нужда от силна алтернатива. Всяка държава е така, от именно, силна да. Алтернатива, защото и това, което наблюдаваме сега с църковни и с други теми, ние въпрос е как ще съществува българската държава. Имаме ли държавност? Пък ние намираме даже да почитаме не един, а двама, трима души там, нали, на кого да посветим молитвите си. Ето това е така дълбоката криза, в която се намира цялото българско общество и повечето институции. Така че и в БСП протича тази криза, но аз мисля, че има стремеж в партията да се отговори на въпросите, поради които ние стигнахме най-ниското ниво на политическа подкрепа. Няма как това да бъде заобиколено и тук трябва да бъдат казани всички неща, включително и добрите. За тази около година и половина, независимо от големия политически натиск и политическа нестабилност, страната имаше по-висок икономически ръст, отколкото има сега. При всичко това, което се казва, виждате ли колко е стабилно, колко добре действам. Сега е двойно по-нисък икономическия ръст, отколкото в тази година. Но заедно с това трябва да се каже, защо, въпреки намеренията, не се реализираха големи проекти. Какви защо? Са външните защо причини? Се, защо не се реализираха големите проекти? Ами не се реализираха особено и, по вътрешни, и по вътрешни, и по външни причини. Кои са вътрешните? Да кажем ами, вътрешните. Вътрешните са тези, че на този проект трябваше да се гледа преди всичко като на стратегически, икономически проект, който има големи национални перспективи. Кой имаше него... интерес в БСП да не се случат тези проекти? Не, нямаше никой интерес да не стане. Тогава къде объркахте комуникацията? Но имаше различни интереси как да се структурират. И те не са само в БСП, това ви обяснявам. Защото това не е просто капиталов проект, в който трябва да се наместят фирмите на този или на онзи, или само да се гледа какво ще каже Европейската комисия, защото сега Европейската комисия имаше представител на срещата в Будапеща и нека нашите управляващи да питат защо сега Европейската комисия не ги говори тези неща същите, които ги говореше по времето на Южен поток, колко трябва да бъде изграден според европейските правила. Не, че такива не трябва да има. Ето всички тези въпроси стоят на дневен ред и те са в една свързаност и развитие. Те не са приключили с управлението на БСП и ние затова именно, ревизирайки част от нашата политика, която да има подчертана опора в националните интереси и наистина да бъде последователно лява политика, налага такава дискусия и тя, даже и председателя го заяви, трябва да продължи, за да могат всички страни в нея да участват, за да се стигне до определени решения, включително, вероятно, които ще доведат и до промени в ръководството. Как да продължи обаче всичко това? Ето Кирил Добрев, вашия съпартиец. Сега не можете да ми кажете, че не е. Както ми реагирахте за господин Калфин, та вашия съпартиец Кирил Добрев каза, че прекалено дълго време едни и същи хора стоите начело на БСП. И това е проблем. Няма това място е за нови лица. Така ли? Кои да бъдат новите лица? Я кажете няколко нови лица, които да ни подселят. За мен... Младежката организация, предполагам, има стабилни кадри. Не знам, ами, аз добре, ви питам. Добре, цитирайте ги, защото тя политиката не е анонимна дейност, нали? Господин Добрев, сега в... ще ви ги цитира. Аз съм сигурно, нека да ги предложат. Аз също ще се радвам, защото ние дори сме оттеглил, предвидели... Бихте ли се оттеглил, ако има достатъчно така стабилни защо да се, млади защо да политици? Се оттегля, бе? То това да не е като в някаква поредност, нали, всеки там да прекара своето време. Аз не съм бил толкова дълго, поне в ръководството на БСП, независимо, че съм отново дълги години в политиката и в парламента. Защото в политиката трябва да отстояваш позиции. Въпросът обаче не е своите собствени интереси главно или на нечи други групи, а да отстояваш позициите на хората, които сте довели до определено място. Да имаш определени професионални възможности, да си готов да отстояваш тези позиции. Кой от БСП така, не че, защитава това е едно интересите да, едно да ми на кажете, хората? Дайте да отстъпят сега на Григор Димитров първото място в тениса, защо Федерър продължава да играе, да печели и така нататък. Давам примери с тези от по-възрастните. Защото това според мен е много ясно илюстрира на хората въпрос. Всеки един трябва да достигне до позицията, за която има капацитет. Кажете, а ние в Устава сме дали възможност сега 20% и в организациите, които са на общинско ниво и на национално, да навлязат млади хора. Намеквате ли, че господин Добре под някаква форма и други хора от партията се опитват да се съсредоточат върху личните си интереси, а не върху обществените? Какво да намеквам? Нали? Тези неща са известни. Нали? Какво се връщаме? То, нали? Те се борят за собствените лични интереси, от които да печелят. Ми, вие като журналист би трябвало да имате отговор на тези въпроси. Какво да ме питате? Това са въпроси с ясен отговор. Който е положителен от това, което казвате. Това разбирам. Ако не беше така, ние щяхме да сме с по-добро положение. Сега и тук не става дума за един или двама души, за да ги разделяме, защото когато понякога не се влезе в истинската идейна и политическа дискусия,
тя дали обходно се развива, било по чисто организационно уставни правила, по някакви други поводи и така нататък. Казва, че имал някакъв забранителен списък в БСП. Вярно ли е това? На какво забранителен списък? За хора, ваши съпартийци, които да имат ограничени участия, ограничено време да се изказват от трибуна. Аз имало периоди, в които не съм имал толкова възможности предишни да се изказвам, но не съм се оплаквал, защото съм имал опозиция. Естествено е във всяка една партия да могат да се изразяват позициите, които се формират от нейните органи. Аз за такъв списък не знам. Ако смятате, че такова нещо има, обърнете се към тези, които отговарят за медийната политика, към прес-центъра. Аз мисля, че няма такова нещо. Затова ли пък някои толкова често се явяват по медиите, защото са в забранителния списък? Да не би да се окаже, че твърдението за забранителен списък се превръща в някаква визитка за постоянни медийни участия. Подозирате ли подобно нещо? Еми, почвам да се задавам въпроса, след като аз не знам за списък, да не би пък този списък, прословут, който надали съществува, да е начин за допълнителен медиен интерес, защото наистина различните позиции трябва да имат публично изражение и да могат да бъдат аргументирани от стояване. Готови ли БСП за местните избори? И БСП се готви за изборите. Да, няма да ви попречат вътрешнопартийните борби? Ами това е трудно. Това е трудна задача, как ние да се готвим и да се мобилизираме за изборите, решавайки други въпроси, защото простия призив, дайте да се обединим, дайте да не говорим за нищо друго, няма да е достатъчен, за да върне подкрепата на разочарованите наши избиратели. Защото България беше много по-голяма 90-та година, но ние тръгнахме от над 2 милиона, трайно имахме около 1,5 милиона, после около 1 милион, последните избори стигнахме до 0,5 милион. Така че местните избори не са само местно дело и да кажем ние като представяме няколко там въпроса от местната власт, това е достатъчно. Така очаквате че ние трябва да ги съчетаем. Очаквате ли да загубите червени крепости? И да ви кажа доказателство как ние се готвим, защото БСП е първата партия, която излезе още на конгреса с този документ за хората и общините, в който са стандартите за лявата политика в местната власт, който вече е почти наша готова предизборна платформа, на основата на която организациите и кандидатите ще съставят своите ангажименти. Ето ви, ние се готвим и много важно е тези идеи и тези ангажименти да бъдат олицетворени от хора, които са наистина авторитетни, които могат да ги защитят и професионално, и политически, да бъдат зависими наистина само от своите избиратели. Аз затова не случайно говоря вече не отскоро за национализация на политиката, защото в България всичко се приватизира, включително и тези интереси, които трябва да събират хората. Добре, благодаря ви много за този разговор. Ние ще продължим да следим как БСП се справя и с вътрешнопартийните проблеми и разбира се с политиката като опозиция, която водите в парламент. А сега с Цилиан Петров и всичко, за което говори той днес, след като се завърна в България след дългата борба с левкемията. Гледайте след минути в предаването Спорт в обектива с Ваня Николова. От мен спокойна вечер.